И както виждате, имаме много неща за отваряне и да започваме. Едва ли ще има нови герои след този. Чакаме топ-топа, както винаги. Между другото, хора, ако искате още поредици на Brawl Stars, само кликнете долу в описанието едно лайкче. И да видим, няма шанс просто. Хора, надявах се на един нов герой, но едва ли. Нищо. И хора. На това ниво ще гледа. Надявахме се да се падне. Ето основно, май не днес късмета ми. И да продължаваме нататъка. Между аз отдавна не съм играл. И така, хора. Го! Какъв неочакван брат. Тук мисля, че вече ще ги разбием, защото се тикнаха всички един в друг. Падам тук. И го! Мисля, че знаем вече кой ще победи. И там за бъговете, просто много ми лаги. Днеска май няма да имам късмет да играм с тези напълно. Между другото, от кога не съм играл Brawl Stars, просто защото интернетът ми се повреди, така че не ме съдете, ако нещо стане с интернет последно време и още не се знае кога ще го правя. Как мазно ми лаги. Чакай, това беше важно. Чакай се да убият Франк и аз ще се намеси. Чакаме Франк да го убие, искам да й направи изненада. Пак ми лаги. Фари, стига си забил, Хора, този рунд е наш. Печели. Но едва ли ще имаме късмет да отворим още някой бокс. Тук се надявах за много нови неща, но едва ли. Извинявайте пак за странни шумове, не съм у нас, защото не са ни оправили интернета.
О, не, хора, мразя, когато другите печелят. Искам да й помагам, но колкото и да си говорим, ме дразни. Пак лаги, но... Стига си лаги! Благодаря ми. Хора, пак съжалявам за бъговете, просто казвам ужас. И да видим. Да ми открие, да кажете някой приятел, пишете като Джункс Мънкс на български. Са те тук на колички отстрани, бе, хора. Този има шантал въображение, който го е измислил. Бал съм го в мамата, брат, писна ми, писна ми. Аре бе, ходи бе. Аре. Бал съм го в мамата, писна ми. Много губя. Бум, да има мут. Умри, умри. Бързо, бързо. Роста, роста. Хора, размазахме ги този рунд. На гъд ги направихме. Но лаги, бе, хора. Не, бе, хора, бързо, направите го този, аре, бе! Ти ни го не даш, отписна ми. Ръвка. Писна ми, бе, хора! Писна ми, бе, писна ми. Плати ми за го, писна ми. Аре, но ниво с любимия ни Франки. О, хора, писна ми, само губя. И да продължаваме. Ще завойче ми Барли. Барли. Курите са го и Барли. Бързо умри, кучко мъсери. Скала, всеки да печелиме веднага. Бързо. Надявам се това да стане не меченце. Няма да го лапаш, няма да го цапаш. Лак, блакен бир.
Що се направи на мяо, бро? Аре, бе, брат, писна ми, бе, писна ми. Само горя. След така ще ги победим. Давай, ура, пекацка кура. Хора, писай, само губя. И... да. Едва ли ще ми се падне нещо вече. Писна ви, че се откажете винаги от Brawl Stars. Писна ми, бе, хора. Няма начин да печеля. Ни герой не печеля, само губя нивата. Едва ли нещо яко ще ми се падне. Това мисля, хора, за днешния епизод. Благодаря, че гледахте. Бай-бай.